кола мина. Абе, защо това става постоянно на България, бе, човек? В смисъл, защо това се случва постоянно на Гешов и България? Няма никаква логика. Зрелищна катастрофа в София в час пик, малко след 9 часа тази сутрин. Автомобил прелетя над трамвайна спирка, удари мантинелата и падна върху платното на булевард България. Очевидци свидетелстват, че автомобилът буквално е прелетял над чакащите на спирката. Какво точно се е случило, ще разберем. Батенце, как стана това, бе? Ти лут ли си? Спирката. Какво точно се е случило, ще разберем сега от репортерът ни на място Иван Кънчев. Иван, разкажи ни какво се е случило при теб. Ма, той чак тук се е ударил и е прелетял до там. А как е възможно това, бе? Как е възможно това? Как може да се случи това нещо в София, бе? Майко... Намираме на мястото, бързам да ви покажа как изглежда в момента трафика по булевард България. Въпреки, че най-лявата лента към този момент е затворена от органите на общината, които и към този момент поправят конструкцията. Виждате, движението се осъществява нормално. Иначе до това какво се е случило, шофьорът се забива в мантинелата. В този момент виждате, се удря и в навеса, който е над стълб. Човек, това се случва само на Гешов и на България. Ама се случва постоянно на Гешов и на България. Не мога да разбера при положение, че на това кръстовище винаги е такова задръстване и никога няма минаване. Как така успят да засветкат по такъв начин, че да прелетат 40 метра и да потрошат всичко? Бимо, майката. Вие на подлеза тук на булеварда. За щастие, както чухте, няма пострадали нито в колата пътници, нито пешеходци. От МВР за нова съобщиха, че са направени тестове на място и... И никой не е пил. Тестът за наркотици и тестът за алкохол са дали отрицателна проба. В момента виждате, продължават работата. Скандално. Добре, че не е убил никой, защото щеше да е СМРДЖФ 2. Ремонта на конструкцията все още е трудно достъпна спирката на трамваите, но най-вероятно още днес движението тук ще бъде нормално. Информация на Иван Кънчев. Иван, е благодаря ти. Ебаси майката, ебаси нещото. The next day. Зрелищна катастрофа в София. Това супрата ли е? Издета супра? Катастрофа в София вчера, за щастие, без пострадали. Инцидент, при който... Издата супра? Вчера сутринта автомобил прелетя на трамвайната спирка и падна върху платното на булевард България. Ще видите и кадри от видеорегистратор. Наистина ли над чакащите на спирката хора прилита едва ли не този автомобил и нямаме по чудо жертви? Румен Бахов продължава темата. Сега добро утро. Добро утро. Мира, вижте, добро утро. Ще ви разкажа и ще дам допълнителна информация, колкото успях да се бъде, разбира се. Преди малко дойдоха работници, свалиха много техника и изведнъж се тръгнаха. Ние с дамата, която е днешния ни събеседник, Сребрина Кичукова. Добро утро. Добро утро. Госпожо Кичукова, дойдоха работници, два камиона, бус, ремарке. Видяха Бахов и избягаха. Значи правило номер едно, ако видиш Жоро Игнатов, бягаш. Правило номер две, ако видиш Румен Бахов, бягаш. Елементарно. Правило номер 3, ако видиш Любо Жечев, бягаш. Разтовариха се. Цензурираш. И в един момент, когато се появихме, се тръгнах. Да, така беше. Не разбрах какво стана. Изведнъж се тръгнаха. Обаче то си е тяхна работа. Как по свирка на Бахов? Вчера на това място. Около колко часа? Около 9, 9 и 10, мисля, че беше, нали, в това време, час пик. Вие бяхте на срещоположния ъгъл и излизахте от погледа. Да, точно така. От тук нататък свидетелския ви разказ да чуем. Ами, в момента, в който излезнах от подлеза, чух силен удар, обърнах се и видях точно тук колата да лети. Да лети. Да лети, го разбирам, над спирката ли? Ами да, преобърна се веднъж, може би се е закачила. Въздуха ли се преобърна? Да. Салтак. Падна на гумите и се заби малко по-надолу. Чак ми е странно, като му дава да говори по по-сериозни случаи. Бахов е много сериозен журналист, не дай така. Точно до спирката на хората, чакащи трамвай. Хора има и в момента. И там ли вчера имаше хора, които чакат? В момента, в който погледнах по-добре към хората, бяха около 10 човека. Не бяха малко. Според вас предполагам на какво разстояние от тях се приземи този летящ автомобил? Ами не повече от 2 метра. А къде точно? Моля ви, бъдете само малко насам. Къде точно тук ли се блъсна някъде? Където е скъсан на мантинелата ли?
Къде се блъсна преди да прелети ли? Предполагам тук, понеже като виждам аз не... Гледай какви изкъртила камъни. Видях самия удар, просто чух и се обърнах. И в момента, в който се обърнахте, го видяхте вече летящ над... Да, и приземяващ се, което между другото беше истинско чудо, понеже... Тоест той е прелетял подлеза, а не самата спирка. Както виждате и в момента, още не е час пик, движението е много... Е, това е Гешов и България. Маци, кое е най-тегелото кръстовище в София? Какво съм ти казал? Там на Българията. Гешов и България, същото това е кръстовище. Най-тегелото кръстовище в София това. Тежко в този район. Ами, уважаеми зрители, уважаеми колеги, госпожа Кичукова се е обърнала и е видяла един автомобил в полет. А когато този автомобил се приземи? Да. Вие видяхте ли водач или пътник да излезе от него? Видях човек, който отиде да даде първа помощ. През това време аз се обадих на 112 да подам веднага сигнал. Казах на служителите там, че съм видяла човек да дава първа помощ. Видях, че ербеците на колата се бяха отворили, но нищо повече. Данни са пострадали, не можах да дам, понеже бях... Веднъж Бенвис, винаги Бенвис. Доста далече от случващото се. Да, разбирам. Аз само обаче да покажа, той колегата ми оператор Кирил Тацев ще покаже. Ето тук има следи, вероятно от... металните колчета, които са държали до вчера мантинелата. Златните колчета. Нали да в Дружба 2, улица Обиколна Димитър, на час пик там не се минава. Е, човек, не може да го сравниш с Гешов и България. Стига, много добре ги знам тия кръстовища. Ти е скъртил. Няма по-тегаво кръстовище от Гешов и България в София. Няма по-тегаво кръстовище от Гешов и България. Скайки се някъде тук преди да полети. И то е невъзможно това кръстовище заради трамвая. Нищо не мога да направиш. Това кръстовище, нито кръгово, нито нищо. Сега обаче да ви покажа още нещо, малко назад да отстъпим. Ето тук на този импровизиран остров, където сме застанали. То е малко странно. Вероятно, тук никога не е имало мантинела. Ако греша, моля да бъда извинен. И всеки един, който идва от среща, би могъл следващия път абсолютно фронтално да се забие в спирката зад нас, където и в този момент доста ученици и граждани слизат към подлеза. Но най-странно ми е, госпожо Кичукова, че дойдоха работници да възстановят мантинелата. Имаше цял камион с мантинели, нали? Да, така беше. И те си тръгнаха. Викнали са ги някъде, бе? И те си тръгнаха. Връщам ви към летящия автомобил. Обръщате се и казахте ми преди малко, че той се е превъртял във въздуха. Да, точно. Видяхте го с очите си? Видях го, да. Колко пъти се превъртя? Ами, мисля, че веднъж, но очаквам да видя някакви записи от камерите на самото кръстовище, за да... Да, тук много има доста камери. Със сигурност и горе върху платформата и отсреща. Че има запис. Вие какво казахте, когато се обадихте на 112? Че е станала тежка катастрофа, понеже така изглеждаше, но това е истинско чудо, че няма пострадали за мен. Хората, които колежащи абсолютно от първо лице очевидец, които бяха на спирката, изобщо разбраха ли какво се случва? Е, разбира се, аз разбрах оттам какво се случва. Хората не знам какъв ужас са живели в този момент. Беше страшно, наистина. Към 8:30-9 нахълтвам на спирката и като нинджа. Това се спомня госпожа Сърберина Кичукова от вчерашната катастрофа с летящ автомобил. Доколкото разбирам, вероятно няма сериозно пострадал водач или пътник в автомобила. Линейка дойде ли? Да, се обадих и помолих да дойде специално линейка. Жената ме попита дали имам данни за броя на пострадалите. Казах, че нямам, но със сигурност има нужда от линейка. Най-малкото да потвърди състоянието на водача. Сърбулена Кичукова, на която благодаря. И баси майката. Ти не разказва от първо лице това, което е... Издада Супра? Видяла. Това е бах ти издада Супра ми има. Яни, този клип се казва издада Супра. Иначе, извинявайте, че ще се потретя, но пак не мога да разбера. Рано утро пристигнаха два камиона, петима работници. Бахов е скандализиран. С огромно уважение, даже бяха изказки. Разтовариха техника, започнаха да свалят мантинели, за да възстановят този участък и си тръгнаха. Само да ви кажа, че той към момента не е възстановен този участък. Тук няма мантинела.
И не дай се Боже някой да се реши да пробва да лети и през днешния ден. Има всички шансове да го направи. Пази Боже. Но кой защо ги изпрати, не разбрах. Надявам се в по-късните часове на днешния ден да дойдат и да възстановят манцинелата.